Hombre, гледал ли си го? Качи се. Няма страшно, аз съм добър чичко. Ей! Абе ти ченгели си? Само тези патрони стават за него. Утре тръгваме с мен. Ти си късметлия. Той става, хора! Мисля, ще пръсна мозъка едно сръбско. Пак се срещнахме, а? Ти откъде се взе, човече? На къде отиваш?